И здравейте хора, днеска ще играем на... Не, праши моя акаунт. Не предпочитам да си правя от Фейсбук, защото си мразя Фейсбук. Той не знам защо ще го направи. Оф, сега се уча. Какви са тия простоти? Средно. Не! Ей! Даже трябваше по-малко. Така изпирам. Оф, какъв аватар си. Ето той си аватар. Името ми. Чакай, ще кращи. Кръстих се Владката. И ще игра срещу първия човек. Владката. Оф, хора. Имам право да преместя. Ам не искам да преместя. Искам да ударя. И това тъкмо почва. Ще спра за малко клипчето. Оф, не го спирам. Не успя. Успя. Ой. О, не. Това моята топка ли? Моята топка беше. Не съм толкова стопър на бирарта. Така, дай. Малко по-силно. И нищо не вкарах. И играта игра само на компютър. Моите хора. Всяко вкара тази топка. Майко! Каква олигофрения направи. Ето. Тук е топката. И така ще пия. Бам! Вкарах. Брат, човек, аз тази игра съм играл и преди и затова няма как да се купя просто. Ей! Майко, олигофрения направих. Защо се състезаваме? Това е най-големия слабак. Би синята топка. Това беше най-голямата олигофрения на света. Брат. Казвам, не се правя на про. Ама просто да вкарам нещо. Не, че съм про, ама съм все пак малко добър. Ете. Знаеш си, мога да го целувам.
Нямам да го оранжево. Сега това трудно малко ще. Те ще успяли. Да не си мислите, че просто не гледам даже колко искам точно да колко силно, направо бия. Няма, аз не съм като тоя. Сега съм да. Ох. Гледай го сега, защото ще удари с цяла сила, няма вкара и една топка. Аз ще мога и да премеща при това. Тук искам. Така. Така. Мисля, че ето толкова някъде. Как познах? Мисля, че бързо развието. Така. Не можах да вкарам. Дай твой ли ред е да видим колко топки ще вкара. Да му аз спечеля. Майко, той даже не разбира, че няма и да вкара. Ама вкара моята топка. Не, това не е лотът беше. Той не разбира, че има и оранжева топка и не знае как да удари, защото е некав бот. Човек. И така. Не вкарах. Умрял съм и сега. Не вкарвай. Няма как да вкараш. Да беше вкарал моя топка. Благодаря, че ме сте. Брат, тук гледате Владислав Бута по Бирард. 8 минути играем на това Бирард. Една игра. Ако не вкарай бот. Моя топка вкара при това. Видя какво ще стане. И сега аз ще вкарам. Защото не си мери силата. Ето. Брат! Ще да стане същото с него. Даже после. Даже вече стана. Брат, няма игра втора игра. Той го играем 8 минути. Къде биш ти? Аз ще бия, ако вкараш черната. Искам да вкарам черната, за да го пия. Аз съм само сетена тук. И не знам как да я пия. Така. Ме решим. Брат! Не. Айде аз бия. Чао, брат. Защо? Как той бива? Вижте колко много пари имам, ако можете да видите. Имам 900 и нещо. Имам подаръче. Не, тия да не ме накара да пусне игичка. Добре. Фейсбук. И колко пари ще им дадат?
престане. Добре. Аре поне да не ме измамят. Добре. Ето. И сега. Аз ще дам Фейсбука, ама трябва. Ето го. Не. Съжалявам. Трябваше да ударя на някоя мишена, но не мога да излиза. И това струва пари. Дадох си фи. Благодаря ти. Не! Трима човека. Брат, стрел е. Стрел е. Не. Това не знаете кое, това съм. Аз. Ама от друг профил, който даде. Профила не е мой. Просто играйте от профил. Да не ми даде щека. Това е щека, бе. 500 стотинки. Уау! Тогава трябва да се направи за 2000 пъти. Чекай, ще трябва почва пред вас. Не, няма го правя това. О, благодаря за 200. Много ти благодаря, пич. Благодаря ти, че ми даде. Оф. Ей ти, 1500 са състараме с мен да видим кой ще пие. Айде, чао хора, моля ви се гледайте видеята ми.